Ще бъде изпълнен ъглов удар вляво от вратата на Апостолов. Георги Иванов за топката. 4 в синьо вътре пред Апостолов. И сега ще бъде повторено изпълнението, тъй като Вукоевич, играчът с номер 8, червено-черно, е извършил нарушение. Всъщност игра с ръка на Вукоевич и пряк свободен удар. Създаде се впечатление, че Вукоевич е на по-малко от 9 метра и 15 см при изпълнението на ъгловия удар. Повторение отново в кръка на Вукоевич и отново ъглов удар. Много мощно начало на шампионите. Локомотивци изглеждат в тези първи 3-4 минути респектирани. Тодоров. Увисна Апостолов и 1-0 за Левски. Великолепно изпълнение на Даниел Боримиров. Всичко това се развива в четвъртата минута на срещата. 1-0 за шампионите. Здравков има защо. Този натиск на Левски води до втори великолепен гол на Даниел Боримиров. Всичко това се развива в 13-та минута на матча. Смазващото превъзходство на сините в първите минути им носи вече сериозен аванс. Великолепен завършващ удар на Боримиров. Имаше няколко играчи в червено-черно пред Апостолов. Той не видя добре пътя на топката. Ето как сгреши Деян Ангелов. Радивоевич. Много колеблив. Сега няма засада и може би трети гол. Илиян Илиев. И ето до какво доведе тази поредна много майсторски организирана атака на Левски. Автогол на Адалберт Зафиров. Минутата е 20. 3-0 за шампиона, който изиграва може би най-силния си матч от началото на шампионата. 3-0. Наистина едва ли и най-оптимистично настроените привърженици на сините са очаквали такова вихрено, такова зашеметяващо начало на техните любимци. Зафиров, Стоилов към Кременлиев. От крака на Васев, ъглов удар ляво от Апостолов. Отново неразбирателните ми изглеждат по-слаба. Изключително балансиран тим има Георги Василев. Неговите избранници го доказват по най-убедителен начин и срещу приятната изненада на тази годишното първенство столичния Локомотив. Поредна акция на сините. Гинчев възприе в последните няколко минути ролята на полузащитник. Сега няма засада. Стоилов. Намеси се Мечев. Илиев към Мечев. Много бързо се върна националният левбек. Цанко Цветанов заслужи основателно аплодисментите си. Пряк свободен удар в полза на Локомотив. Мечев отново не сполучи. Йочев. И той е несъстоятелен.
съсредоточено условие за прекрасна контратака. Тодоров към Илиян Илиев. Отново Тодоров и 4-0 за Левски. Това наистина бе гол за футболен учебник. Шампионски шедьовър на сините в 29-та или 30-та минута на срещата. Едва ли това е най-важното. Цялата атака на Левски бе наистина футболно украшение на матча до този момент. Ето го и щаба на сините. Щастлив е Георги Василев. Още веднъж великолепния пас на Илиян Илиев и безжалостния завършек на Николай Тодоров. Деян Петков играчи с номер 10 на Локомотив. Вече трудно контролира нервите си. Отново реплики между него и Любен Ангелов. Мечев леко загуби от Боримиров, който е фаулиран грубо от капитана на Локомотив Васев и съвсем заслужен втори жълт картон. Като че ли и червено-черните не могат да приемат този развой на матча. И това действие на капитана на локомотивци Димитър Васев е потвърждение на моите думи. Една добра позиция за стрелба към вратата на Апостолов. Стоилов, Илиян Илиев, Николай Тодоров в близост, може би триково изпълнение или директна стрелба. Илиян Илиев, изстрел на Илиян Илиев и пети гол за шампионите. Минутата е 40-та. Великолепно майсторско изпълнение на Илиян Илиев. Никакви надежди за Румен Апостолов. 5-0 за Левски. Това наистина се превръща в една футболна сензация. Те пропуснаха Дуспа, спасена от вратаря на Локомотив Румен Апостолов, но в 12-та минута Боримиров отбеляза втория гол и последва еуфорията в синьо, футболната фантазия на Левски, която роди спектакъла. Зафиров си отбеляза автогол в 20-та минута. След това Тодоров простреля за четвърти път Апостолов, а в края на полувремето, в 40-та минута от пряк свободен удар комбинира с Кременлиев. Илиян Илиев технично пропуска Тодоров и изстрел на Тодоров. И този път Румен Апостолов се намеси. Зрителите освиркват Иво Славчев. Аз не мога да се съглася с тях. Сме виждали много пъти. За което и разбира се Славчев си получи наказанието. Стоилов, няма засада Илиян Илиев и 6-0 полза на Левски. Великолепно двойно подаване, хладнокръвие на Илиян Илиев пред гола и сините от 10-та минута на двобоя. Матча между Левски и Локомотив, шампионите вече са отбелязали на своите съперници 12 гола. Отново Зафиров, Янков към Тодоров, Тодоров към Иванов и изстрел на Иванов. И ето го този седми, този рекорден гол за Левски, за когото ви споменах.
в мачовете му срещу Локомотив. Великолепна игра на сините, истинска красота, истинско майсторство, истински шампионски стил ни демонстрира 11-торката на Левски срещу напълно обезкуражения си съперник. Наистина тези химни на победата, които пеят привържениците на Левски, са напълно заслужени. Сините спечелиха срещу Ботев Пловдив с 6-1. След това съкрушиха вечния си съперник ЦСКА с 7-1 Аглофудър. Дясно от вратата на Румен Апостолов. Минути остават до края. И ето го великолепното изпълнение на Станимир Стоилов. 8-ми гол за Левски. Нямаше просто при подобен удар как Румен Апостолов да достигне до топката. 80-та минута, 8-0 за Левски срещу Локомотив София. С това изпълнение ето го и последният съдийски сигнал. Шампионът Левски срази досегашният водач в класирането Локомотив София с 8-0 и възвръща лидерската си позиция в групата на майсторите. Да честитим победата, да честитим поредният футболен спектакъл на футболистите на Левски. С това се разделяме от националния стадион. Уважаеми приятели на футбол.